Искаш да играеш тук? Ко? Искаш да си играеш тук? Да. Вземаш мило, не мога да си играе. Мила, ти искаш? Ти искаш ли? Да. Да седнем малко. Дуе. Да си беби тук. Само гледай, виж. Бате, виж. Бате, виж на... Цък, цък, цък. Ти снимаш ли ме? Да. Само искам да внимаваш. Чуде? Хайде бе! Анджи би, анджи би. Айде,